Здравейте! Това вероятно ще бъде старта на едно ново начало в YouTube страницата или там YouTube профила ми. Понеже от известно време приятели се ми казват: направи видео, пътуваш много, имаш интересни истории, започни да ги записваш. Та и аз реших да започна да направя такива малки къси видеа. Стартираме с един фотографски влог. С приятел от Азия отидахме да снимаме на Белоградчик. От няколко години имам някаква възможност да отида там и всеки път нещо се случва и никога не успявам да стигна там. Така че този път се възползвах от поканата му да отида до Белоградчик и да поснимам есен там. За най-голямо наше съжаление не беше есента, която ни се искаше. Фотографии, дронаджи, никога не ни е 100% доволно от времето, все ще намерим някаква, да го кажем, някакъв кусур по-нашенски, така че, но направихме снимки, успяхме да се насладим на прекараното време, гонена на изгреви залези, не всеки път нещата се получават, ще видите какво сме направили, ще пуснем снимки, ако има въпроси за каквото и да е относно снимането, летенето с дронове, винаги може да питате, коментирайте долу в коментарите, ще се радвам да получа обратна връзка. Пътуваме да снимаме есен в Белоградчик и в момента се намираме някъде из дивия северозапад. Времето е малко депресиращо, но се надяваме, че докато стигнем до Белоградчик и до скалите ще се оправи и ще успеем да хванем хубава светлина. Тук сме с Андрейката, той кара нататъка. И се надяваме за следващите 2-3 дена хубаво време в района на Белоградчик и Видин, за да направим хубави кадри. Айде, това е от нас за сега. Чао! Отново сме в поредното задръстване. Тръгнахме за Видин 10 часа, в момента е 4 без 10 след обеда и ние все още пътуваме. Адска катастрофа на автомагистрала Тракия, която ни забави с близо 2 часа. После втора катастрофа, след което към Враца някъде ремонт на пътя и реално все още пътуваме и не сме стигнали Белоградчик, където е нашата идея да снимаме следващите дни, така че все още продължаваме. За наше огромно съжаление, залез този ден нямаше да има. При пристигането ни гъста мъгла беше обгърнала целия регион на Белоградчишките скали, както и много ниска облачност. Единственият ни шанс беше да вдигнем дроновете, да поснимаме няколко кадъра преди да е паднала светлината и след което успяхме да се отправим да почиваме и да се надяваме за нещо по-добро на сутринта.
Здравейте! Нашето пътуване до Белоградчик вчера беше епично. 3 катастрофи. Мъгла, дъжд. Решихме да снимаме залез или по-скоро планувахме да снимаме залез. Обаче такъв така и не се появи, защото всичко беше в мъгла. Направихме някакви опити. Ще видим какво е излезнало тази сутрин за изгрев. Отново нямаме късмет. Както виждате, ясно, чисто небе. Мъглите, които си планувахме, ги няма. Но, каквото такова, его и Андрей, който е най-очарован от изгрева. Ще направим някакви кадри, които ще видите. Иначе, ето ги от да го кажем, познатата гледка. Белоградчишките. Да. Вчера си видяхме една усойница тук, пепелянка, която се беше качила горе, когато дойдохме да видим дали може да снимаме нещо. Така че по скаличките все още има някоя друга змия. Ето. Въпреки всичко, изгрева си заслужава да стане шаран. Полетяхме и с дрона да направим някои кадри от въздуха. Има снимки, ще видим после.